Здравейте, здравейте, здравейте! Ако търсите игри на много ниски цени, можете да поръчате от G2A, първия линк в описанието. Когато вземете нещо през този линк, така ми помагате и на мен, за което съм ви много благодарен. Има игри за компютър, PlayStation, Xbox, а също така има и PlayStation Plus. Ако решите да поръчате, преди това гледайте дали играта може да се активира в България, след това ще получите код, активирате го и цъкате. Време е за едно много специално видео, след като, може би, любимите ви серии в канала Познай играчите, имаше колко? 3 епизода и трите бяха си цака и не знам защо, понеже това мисля, че са и цяло най-успешните серии в канала, супер много ви хареса, аз реших да ги спра на третата серия, листа, няма причина, ето че той, нашия специален гост, даже вече се включи със смях. Здрасти! Ей, йо! Големия Коби! Да, този път малко промяна, стига и цака бе, човек, стига с това. Да бе, брат. Само си цака с тим. Даже по едно време и цака ми, знаеш какво вика, брат, ти стигаш видя само с мен. Да, е, виж, аз почнах да играя в FIFA, ето. Най-после, някой нов. Аз супер много се кефа, че започна да играя FIFA Коби. Да ли бе? Даже постоянно го казвам. Да, човек, аз с тимовете го казвам постоянно, защото едно, че и с теб мога да правим FIFA серии, въпреки си на компютър и аз на PlayStation, малко по-сложно е. Брат, можем, можем. Не е сложно. Трябва на живо по-скоро, да. Ако е геймплей, да. Нали? Ако е геймплей. Да, да, ако искаме да цъкаме тогава, да. Иначе такива видеа и това е перфектно видео сега. Да, да. А между другото, каналите на Коби, той има 1 милион канала. Са в описанието, може да се абонирате. И ще има видео и в един от неговите канали, отсъкнете там по едно палче нагоре. И тук, разбира се, колкото палчета нагоре има, толкова серия на Познай играчите ще има. Тези от вас, които пък не са гледали сериите, понеже минаха няколко години, правилата са много прости. И двамата в момента сме си направили два отбора в FIFA-та. И имаме право да сложим абсолютно който пожелаем. На всяка една позиция, като правилата са примерно на лявото крило, трябва да сложим ляво крило, нападателя трябва да сложим нападател, при халфете също. И двамата сме избрали формация 4-3-3, като естествено и двамата не знаем кой какви играчи е слагал. Имаме право на 3 въпроса за всеки играч и след тези 3 въпроса вече трябва да отговаряме. И другото, което също забравих да кажа, всички епизоди до този момент са били с някакви предизвикателства, наказания. В случая, ето в момента виждате на камерата. Наказанието, моето наказание, когато сгреша. Това е Чили. Ама ние много ще грешим, ме, човек, ние много ще грешим. Той се планира вече, Коби, а? О, това е много зле, човек, много ще грешим, наистина. Аз съм стресна, той и аз ще съм с Чили, между другото. Взех Чилито, това е много гадно Чили, брат. Еми аз съм с малка лъжичка, между другото. Ти с колко? Голяма ли беше? Аз съм с малка, с малка съм. Но ако всъщност не знам кой чили е по-силно и по-слабо, може и моето да е по-слабо, аз ще слагам малко повече, айде аз. Мене ме е страх от чилито. Мене ме е страх малко, от това ме е страх, човек. Поне на пица съм го слагал и е било много гам с пицата, че не знам тъй как ще бъде. О, да, така, ми така е по-гадно, брат. Няма как да е по-добре. Ако сте още много видеа на Познай играчите, скажете по едно палче нагоре. Мисля, че до този момент най-лайкваното видео на Познай играчите е с 5400, 5500 хареса, нещо такова беше, може ли това да мине онова видео? Миха, ти пърчиш, бе! Не, то от няколко години видео, брат. След 5 години ще го видим и това видео колко ще има. Да, с 5 години ще сравняваме. Вие вече виждате на вашите екрани отборите, но съответно естествено аз не виждам неговия, той не вижда моя. Може да напишете и в този момент в коментарите. Помниш ли, когато бяхме направили драфт за твоя канал, бяхме казали, че не виждам твоите играчи, отселвах само си ти играчите. Да, бе, брат, да. Много скандално беше. В такива моменти хората си мислят, че другия вижда екрана, да, който не е така. Да, да. И всъщност сега в коментарите, преди да започнем да познаваме, може да напишете според вас, кой отбор е по-труден за познаване, кои играчи са по-трудни, моите или на Коби? Твоя брат, твоя трябва да е по-труден, аз не се справих. Айде, почваме с вратаря. Може да опиташ каквото си искаш вече. От коя държава е? От Германия, брат. Как се казва? Мога да ме питаш как се... Не можеш. Първото име ще ти кажа само. Тествам, така ще мога да питам. Само първото име мога да ти кажа, второто няма да ти кажа. Не бе, аз не тествам, брат, абсолютно не можеш да питаш. Чакай, че викам сериозно, викам какво се случва. Значи, чакай, от коя държава ми каза? Германия. Отговори ли ми на държава? Е, да си чул! Германия, добре. Така... Другото, което е, дай да се разберем, може ли да питаме дали е специална карта? Или не можем? Не знам. Не, те я знам. Просто да познаем играча. Добре, просто да познаем играча. Само да кажа... Трябва да сложим само нормалните карти, май, защото можем и да питаме примерно Diving to Uni колко има. Разбрахме се с Коби, ако имаме икони, като питаме примерно кой отбор е футболиста, да кажем ако е икона, или няма да казваме икона е. Добре. Но ще кажем за кой отбор има най-много мачове. Просто ще кажем, че това му е едно сегашния отбор. Разбирате? Окей. Добре, каза, че от Германия. Значи нямам право да те питам дали е нормална икона.
Това ще е трудно. Германия... Добре, в кой отбор е? Ей, винаги това трябва да се пита след... Добре, сега ще го познаеш това по-лесно. Във Франкфурт играй. Във Франкфурт? Как във Франкфурт, бе, брат? Сигурен ли си? Да. Франкфурт? Да. Чакай, бе, брат, аз съм го паквал 100% много пъти, ама те са толкова вратари от Германия. Добре, третия въпрос. Трябва да е трудно. Третия въпрос. Очевидно не е икона. Ако ти го познаеш, аз ям личи ли или? Не, ще ядем само добре, при грешки. Добре. Само при грешки, да. Чакай сега, Франкфурт. Имаш само един шанс да го познаеш след тези въпроси, или? Само един шанс имам. Окей. Също така, е само добре. За един играч може да зададем четвърти въпрос като жокер. Третият ми и последен въпрос в случая. Мога ли питам колко е рейтинга на карта, като се знае, че не е икона? Е, аз мога да съм сложил много по-различна карта, от която тя знам. А, да, и това е така, и това да, е така. Няма смисъл да ти казвам рейтинга. Чай, бе, брат, Франкфурт има приби направо. Малко те и стана. Еми, трябваше, де знам, викам труден да е, защото Петър Чех бях сложил предния път и той беше толкова очевиден. Добре. Не имаме ли право, примерно, когато ти задам въпроса или ти ми зададеш въпроса и да гледам и в, примерно, в пъта всякакви играчи ти имаме? Нямаме, нали? Не, може да гледам. Аз поне не гледам, да. 100% не гледам. Да. Защото иначе е много лесно те. Е, аз вече щях да видя Франкфурт, да. Последният ми въпрос е, дали има мачове с националния отбор на Германия? Ама сега, ако има неща, които не съм сигурен, мисля, че има. Не, май не. Май има, би трябвало да е в отбора, не знам дали има мачове, но съм сигурен, че е бил извикван, в смисъл. Ха, не знам, да, би трябвало да има. Може да те излъжа, аз не искам тук да те излъжа, тъй че ако искаш ми задай нещо друго, брат. Така ли? Еми, не съм сигурен. Добре, аз така ли не сещам за друго въпрос. Ще кажа... Бауман? Не. Той във Франкфурт ли играе? Не, всъщност не знам въобще къде е. Не. Аз сега сещам за Бауман? Не. Да. Трапер. Трап, човек, това е лесно! Това е много лесно! Бил извикван, нали? Бил извикван. Не съм сигурен, честно. Аз не съм сигурен, защото знам за Нойер Тер Стеген, те 100%, ама Трап, не знам. Човек! Добре, още в началото, че ли, кажи честно. Мислех, че като казах Франкфурт, ще го познаеш, защото Трап, да я знам, той е доста айконик. Паквал съм го 1 000 000 пъти, брат. Да, не сме. О, Йесуе, няма да съм първи, кой да яде чили! Ха, може и да ям, в смисъл, чили на вратаря, ама няма да съм първи. Аз го изпуснах малко чилито. Сложих бая, чай да покажа. Вижда ли си? Хайде да не го, само да не го изпусна. Вижда ли си? Вижда се горе долу, бая е. Люто. За това, файл ти е тудера веднага, човек. Суполите? Брат, файл ти е... Файл ти е, които веднага те учите ми. Ще ти го върна, давай овър так. О, не! Добре, ще питам в... в кой отбор играй? Парма. Как? Парма. Сигурен ли си, че аз го знам този път? Брат, 100%. Трябва да го знам, викаш. 100%. Нула номер ли е постригал? Не. Значи го знам, нали? 100% ти казвам. И че после сам ще се... Много е гадно, как... човек, защото аз изобщо никой не ми идва. Парма. Ама той сега ще е някакъв, който е играл в други клубове, дето е по-еконик. А, добре, кой му е най-известният клуб, в който е играл? Ювентус. Да, знам. Щом не е Плешив, щом е бил в Ювентус, щом играе в Парма, значи не може да е вторичния вратар. Трябва да си избрал главния, трябва да си избрал той, който го знам. Джан Луиджи Буфон. Той е да, брат. Познам, очаквам се. Виж, зададах ти хубав въпрос, мисля, зададах ти въпрос, който трябваш да ти задам. Въпросът беше момент, да. Да, доста, виж. Доста много зададе този въпрос. Левия бек сега, брат. Левия бек. Бързо от коя държава е? Да, бързо от коя държава е. Франция. Кой отбор е? Това са ми винаги първите два въпроса. В английски отбор играй. Аз питам, ма ти трябва ми кажеш кой отбор е? Да, ще ти кажа, Астън Вила. Как Астън Вила е, брат? Чакай, бе, брат, какво случи тук? Какво случи тук, наистина? А, чакай. Наскоро, това ми е третия въпрос, наскоро ли да, е трансфериран? Да, знаеш си, да. Алюкадин. Да, браво. Човек, чай, че в първи момент Астън Вила, викам, какво стана? Да, викам, сега сигурно, защото е нов в Астън Вила, може да не се сетиш. Не бе, ти като ми каза Астън Вила и в първи момент аз въобще не го свързвам с това, сеш се? Да, аз съм. Да. В кой отбор играй? Прямо да ги. Коя позиция играй? Честно ли това въпрос зададе си? Е, не мога ли? Добре, брат, ляв бек. Ние говорим за левия бек и ти ме питаш коя позиция. Аз ти казах, че го направя той!
Да, ако искаш сериозен, той го пак. Добре, добре. Виж, добре нещо. Освен държава, нищо друго не ми идва, брат. И на коя позиция играе. Между другото, ти казах, че го направя това преди ми оттече. Да, да, да. Добре, Ари, кажи ми... Еми аз мисля, че го знам, ама... Е, знаеш го 100%. Дълга ли му е косата? Дълга ли му е косата? Не. Менди? Да, много лесен, аз сега съзнам. Аз даже не питах май третия въпрос. Да, окей. Централен, в ляво. Да, дето е до... Да. До леви, до леви. Бе. В кой отбор е? Наполи. Е, аз сещам веднага кой е, може би. От коя държава е? Синегал. Е, няма даже се задам третия въпрос, колега ли? Да. Добре, може да напишете, пак казвам в коментарите, как да го направим по-интересно евентуално петия епизод. Да не питаме, да не питаме клубове и държави според мен, брат. Ние точно това си говорихме с Коби. Да не, тия въпроси да не ги задаваме, но в същия момент си казахме, ако не ги задаваме тия въпроси, много трудно. Това ще е 5 часа, човек. Все нещо трябва, което да ти даде някаква насока според мен. Може би само държава. Може би да не знаеш позиция. Еми не, бе, то пък не знаеш позиция. Ще го измислим за петия епизод, добре. Евентуално да е по-трудно. Давай десния тогава. Не, бе, а, не, аз съм, чай. Чай, чай ви към кой стана, бе, брат. Добре, за кой отбор играеш? Добре, Милан. Чай, избягам, името ми избяга, човек. Не бързай, имаш още два въпроса. Да, имам, ама то няма друг. Не, има, аз знам, че е италянец. Нещо, няма да задавам италянец. Може и нещо подвеждащо да съм. Те ли, може ли? Възможно да съм ти кал нещо подвеждащо преди това, но... Ай, знам един получаван форм карти супер често ти ми, брат, ама. Не знам, не си. Айде, ще дам едно жокер, че не си питал настоящ ли е този футболист, не е ли? А, може да е икона. А може и да просто сега да го казваме така. Да, да, и това може. Чай, аз забравих, че слагам икони. Не, забравих, че слагам икони. Той тук малко ми помага. Уики, между другото, не знам що го правиш. Значи икона. Не знам, и това не мога да кажа. Ти имаш два въпроса още, бе, брат. Ти ми задаваш някакси странични въпроси, брат. Аз просто искам да се отърва на тънко, брат. Дълга коса ли има? Зависи какво разбираш под дълга. За някой ще каже, че е по-дълга. Та някой ще каже, че не е толкова дълга. Е, не е ближе. Значи... Не. Добре. Не бих казал, човек. Това не са брои за трети. Добре. Значи не е... Има... Не е ближе. Не е като да няма коса, човек. Има коса. Ма дълга ли е? Не знам. Да, не му знам. На всяка снимка косата каква е. Може да другите карти да е дори снимка, друга коса да е знам. Едва ли сложил Малдини, брат, едва ли? Коя държава? Коя държава е? Да, националността му каква е? Тук ще се изненадаш много, брат. О, шит! Италия! А, не, знаех си, трябва да ми задам този въпрос! Малдини ли е? Това ли ти е предположението? Само предположение. Не, това ли ти е финалния отговор? Питам предположение, да. Той искам по всякакъв начин да ме излъжи, брат. Какво имаме аз, чай? Аз не се сещам за другия, може би. Малдини, Канаваро имаме. Какъв друг имаме? А Малдини има дълга коса, брат. Ще кажа Малдини, брат. Да, я знам. Не мога да сетя за другия. Не знам. Знам, че има още, ама... Барезия, брат. Да, няма как да сетя за него, брат. Предположиш ли аз се сетя? Ей, ще имам. Знам го, смисъл, знам го, ама не от тези, които просто мога да кажа ете, брат. Ми да. Това е твой трап, човек. Това е доста добро, да. Това я сложих. Изглежда като много, ама е много хора, спокойно. Не, спокойно, такива балети спокойни, че се мъчи Коби. Как удра гърлото, брат? Моето вече не се усеща, почти все още леко така в усата, леко. Добре, моето ще се усеща повече, ако бъркам. Добре, аз съм добре за сега, добре съм. Така ли, моето веднага ма цъкна още в началото му ударите. Ей, цъкна ми гърлото, аз съм свикнал на люто, тъй че... Ама, и аз съм свикнал, аз ям много люто, принципно. Те ли? Може би съм те изчакалил и не чак толкова люто. Не, бе, на езика ми е супер люто в момента, наистина. Добре, ти си... Не, аз съм сега, на другия централичник, от дясно който е. Да, ти си, добре, ай, давай. Отбор, брат, сегашен отбор. Парис. Сен-Жермен. ПСЖ. Да. Аз не сещам въобще за икони от ПСЖ, така че не е. Сега държава ще ме питаш. Естествено, аз ще изчакали сега, давай. Да, питам те. Държава. Франция. Франция. Добре, де, значи то. Или е... Сега това не ми отговори. Или е Кимпембе. Или... Чакай, аз не се сещам въобще за друго. Третия ми въпрос е... А, добре, третия ми въпрос. Национална Франция ли е? Не, брат. Е, как бе, брат? Аз не знам централищи от ПСЖ Фран. Не. Ай, стига, бе, човек. Аз не аз знам кой е. Бам се. Национален. А, национален. Добре, да се шокираш малко. Е, Кимпембе, човек, не сещам. Не, Кимпембе! Кой е, бе, брат? Е, Кимпембе. А, бе! Не, няма люто за Уики, стига. Трябва да накарам да изядеш лютото и след това ти кажа, че е Кимпембе. 100%, брат, аз викам, какво става? Това в кой отбор играеш? Челси? Да. Националност каква е? Франция. Значи, ние Рудигер, ние Тиаго Силова,
Аз знам ли го то? Аз не го знам. Знаеш го 100%, брат. 100% го знам. Трети въпрос. Настоящ ли? Значи може да задам въпрос дали е настоящ. Защото дейте ми, аз като питах дали мога да ти задам въпроса дали е икона, тема ми каза, че не може. Значи да не го питаме, добре. Да е предположение поне. Ама не мога, не мога да сети за никой. Да те мога да сетиш, че ли те чака, усмихвате си там. Какъв си гарен. Какъв си гарен ти, колко си лош. Играй ли за националния? Играл е, айде, пак ще ти дам жокер. Е, не трябваше бе. Ама... Нищо е, нищо. Какви са тези кони, които слагаш? Те са... Сигурно не искаш да ги пакваш. Сигурен съм, че тоз не искаш да го пакваш, брат. Ами то, да я знам, дай да не го проточвам. Ами не знам, брат, не знам, ще имам Чили, кажи ми кой. Деси. Той в Челси ли е играл, бе? Човек, между другото, даже аз се изненадах, не знаех, че Челси са лунда. И аз не знаех, не знаех. Е, що не го каза поне, бе? Не се сетих, не знам. Между другото, аз се смях на това, че каза, че икона, която не искам да пакам. Реално аз искам да го пакам. Да, искам, всъщност искам, всъщност искам. Ама не, не искам, аз имам много добри защитници. Аз имам Варан, Джон Стоунс, новата му карта и Друбен Диаш, брат. Нападече ли то, брат? Бон апети. Нападнал го. Аз още усещам, че ми... аз съм това първото го усещах доста време. Доста време. Ами аз съм сега. Чакай сега, аз това защитник ли познавам или съм на бека вече? Май съм на бека, на бека си, на бека си. Аз съм готов, задай каквото искаш. Никога няма, да позна... Никога няма да го познаеш. Не можеш да го познаеш просто. Добре, държава. Колумбия, брат. Е, аз вече подозирам кой е. А, в кой отбор? Пиамонте, брат. Е, даже няма се знам третия въпрос, Квадрадо. Стига, бе, човек, колко ти е лесно. Повика ти няма го познаеш никога. Поглеждам пак, че ли това... Аз съм. Давай, в коя държава? Айде, аз ще започна като тебе. Марокко. Как? Марокко. Хакими. Е, да, брат. Това беше бързо, мале. Аз поне, аз заслужавам допълнителна точка, защото изобщо, смисъл, не исках два въпроса дори да задам. Е, това може да, следващия въпрос може да, следващия въпрос, да, следващия епизод. Да, може, това е идейно, ако се спомня въпроса, да задаш по-малко, защото поне те ще знаеш, нали, по-малко. Или знаеш какво? Може да направим, ако някой само от първия въпрос познае другия дечили. Да, може. Защото той е супер трудно, брат, да познаеш от първия. Ама от другия път, айде. От другия път. Поне няма да имам чили сега. Добре, с левия централен или какво прави? Да, левия CM. В случая, тук сме се разбрали, че може да слагаме и CM-ове, и CDM-ове, и CAM-ове. Така е. Но никакви други. CAM. Левият ти CM. Държава. Испания, брат. Тук може да е сложил икона, може да е сложил... А, не знам. Настоящ футболист. Добре, каза, че от Испания. Отбор. А, значи, що он толкова ще замисли, значи е икона, ясно. Или не? Ливърпул. Да. Е, че той има само един испанец с Ливърпул, бе, човек. А чакай, дали е настоящ. Има ли икона испанец, който е бил в Ливърпул? Понимай, не. Не знам. Добре. Третият ми въпрос е, играл ли в Барселона и Байерн Мюнхен? Да. Ел Гантер. Човек, трябва да се избера по-добри играчи, като са тези играчи, които избрам. Значи аз в първи мен викам много очевидно испанец с Ливърпул, той да. Да, е много очевидно, ама аз като го избирах, просто си го избирам, брат, и после сега се усещам, че като... За следващия път ще знаеш, брат, ще участваш пак. Да, за следващия път съм по-добър. То сега е 2-1 за тебе, нали? Толкова ли? Ти му обърна, да, два пъти ядах чили. В кой отбор играеш? Фиорентина. Добре, ти не сте си избрал някакви играчи, дето много трудно ще ги познаеш. Значи е италианец, викам, трябва да е. Възможно е, не знам. Да, възможно е. Ма може и да не. Каква е държавата? Португалия. А, не е бил. Юсей бил ли? А ли ти е предположението? Да. Не, брат, Руи Кошта. Кой? Руи Кошта, бе, брат. Даже не знам кой е. Честно ли не знаеш? Не, знам. Не, просто... Не, името ми е... Сега да няма хейт, ти просто... Просто името, просто, брат, нищо общо нямам с него. Никога не съм го гледал, никога не съм го сърчвал. Ако искаш, щом не го знаеш, не, аз не знаеш, че го знаеш. Не, бе, аз давам право. Това е мой проблем, че не знам икона, брат. What the fuck, Руи Кошта. В смисъл, знам името, ама просто никакъв шанс да го позная. Точно аз. Аз съм окей да не ти обърнем това. Не. Аз съм виновен, че не се знам иконите. Ето ям. То спа сложих най-ново, защото не го знам за по-голямо наказание. Заболява главата, между другото, от миналото, няма да лъжа. Стига, бе, верно. Mm-hmm. Е, не прекалявай това. Аз така може да се притеснявам за коми. Ти искаш да ме убиш тук. Накрая ни прекаляй, дай още малко чили, дай още малко. Аре, на централния писна ми 3-1, ще обърна резултата сега. Държава. Държава Германия. Отбор.
Манчестър Сити. Тези въпроси с отбора и държавата много чакал си. Няма, даже няма, няма да чакам. Няма даже... да чакаш, естествено, че няма Гюндоган. Да чакаш. Гюндоган. Да. Ти си врат, моят централен. Държава. Нидерландия. Хулит. Директно предположение ли е врат? Да. Няма си задаш другите два въпроса. Мисля, че наистина смятам, че е хулит. Чай се замисля. Хулите, да. Зеедорф е брат, той да реши да го забърза. Защото много се бавя човек. Мислех, че стоиш хулит наистина, не знам защо. Защото ти обичаш хулит, аз знам. Е, човек, да. Кой не обича хулит? Човек. Въпросът е, че на тази трудно... Знаеш какво, чилито макефи ми се еде, добре, продължаваме. Верно. Да, затова. Добре, следващия, в дясно, ти си давай. Държава и отбор, това са ми двата въпроса. Да, Барселона, Испания. Ама въпросът е, сега тук може да сложим икона. Може да. Добре, как да изключим, защото тук имаме. Имаме Шави като икона, Гвардиола имаме, а имаме и Педри примерно. И Бускетс. Примерно. Добре, с къса коса ли? С нормална прическа си е, брат. Не разбираш под нормално. Аз къс се разбирам. Да кажем кът Гюндоган, брат. Нормална прическа. А, значи има си коса. Има коса, ама не е плешив, да. Тоест, да. Гвардиола казвам. Казах ти не е плешив, ама той пък... Е, той не е. Гвардиола не, на снимката не е. Реално. Да, ама... Карай, това е ясно, не съм кой е бил. Не е Гвардиола, не е Шави, брат. Шави щях да кажа, човек! Знаех! Затова почна да ти казвам, че... Че може да е някой андърдог. Исках да те объркам. Yes, е, ти ме обърка, но аз щях да почвам с тия дете ги налагат. 4 на 2, не губя тотално. Але, мале, припълних я този път лъжицата направо. Припълних я. Чакай. Чакай да не капне, човек, как да покажа. Те долу, то се видя. И аз миналото я препълних. Много го усещам сега в гърлото. Това е силно, човек. Чуш, че е два пъти повече да е майко. Аз добре ще не взех чушките, брат, ще да е много брутално. Чай. О, това ще ме държи поне до силно до края на играта. Не трябва аз да правя повече. Аз после ще стримам, Вики, какво правиш? Аз няма да стримам, явно. Явно. Ей, да, ти само две лъжички, аз четири, брат. Да, бе, човек, направо пред сега. Добре, аре да отчем. А не, аз трябва да позная твой или какво става? Не, как е, не. Ти да, моят десен. Моят десен не съм познал. О, не и пето. Добре, държава. Испания. Мамка му е, човек. Барселона ли? Отбор, кажи отбор. Да, Барселона. Ей, знаех си, защо го задавам, тъп ли съм. Ако си сложил и ти Шави като мене, колко гола има за държавата си? 5 гола. О, 5 гола, само ли бе? Е, принципно играчите на тази позиция нямат много голове, човек, се замислиш. Кой да, като се замислиш, да. Ама и Иниеста имаше много, бе. Брат, Иниеста в момента все още играе в Япония, само да ти кажа. Не в Барса. Не е станал икона още. Добре, ви ще позная, брат, не знам. Серхио Бюскетс ли? Гвардиола е, брат. Ти сложил Гвардиола ли, бе? Да, аз съм. Не знаеш, че Гвардиола, но Серхио Бюскетс сигурно има повече, брат, ама не знам, не знам. Да, не, аз не знам колко има. Знам, че Шави и Иниеста ще имат повече от 10, поне. А ти така ли, че каза, че ти харесва, човек, така че... Ай, какво ми харесва, бе? Ця, горе в ляво. Да, и аз това ще кажа, горе в ляво. Държава и отбор, брат. Оф, Барселона и Бразилия. Сега ще ни си сложил някаква карта, която в момента не е в друг отбор, играч. Как? Чакай малко, бе, ти си сложил, аз съм почти силен, чай сети са. Ривалдо може би си сложил, ма чакай, не го казвам. Даже няма да си използвам третия, казвам Ривалдо. Не е Ривалдо, как ти го познам, Неймаре! Е, това не е, как ще сега ще ядат, как? Ти добре ли си, брат? Е, какво да правя, флашбак, Неймар сложих. Е, това не може да стоя, е, чакай, това не може, добре. Ще го приема. Не, Ривалдо е, брат. Защо? Чай, че се е бастия, нали знаеш. Добре. Добре. От кой отбор е? Арсенал. Анри. Игай с брат, яш. Майка му стара. Той е такъв, дали се отказа вече от твоите му просто и пича се отчаян човек. Минаваш да го познаеш, аз не съм толкова добър. Не, Пирес можеш и да го познае, брат. Не знам, що от тях са съдали. Пирес, не играеш ли централно? Не, Тейлон. Сега твоя нападател, държава и отбор. Испания. Това е супер нечестно, човек. Това е просто супер нечестно. Да? Кой отбора? Атлетико Мадрид. Атлетико Мадрид. Да. Вече леко забира, бе. Сега ще няма отбор Атлетико Мадрид. Да. Те малко е, брат. Те сега там нападатели. Испания. Не се сещаш? Суарес, Гризман. Аз се мислих, че е нечестно. Ама не, то... Сега ще се замислиш малко и ще го познаеш. Чакай малко е, брат. О, добре, ще ям. Още ли не си ял, бе? Не, аз сядах. Ама ще ям още веднъж сега, защото аз няма познаят твоя пак.
Чакай, не, Ягелко още не е там отдавна. Не, то ще е някакво много лесно. Или го правиш така интересно за видеото. Не, честно. После като го познаеш с някакъв омагънина. Не, човек, нямам идея в момента. Даже не може знам. Да съм пас на този въпрос. Как ще се пасе? Не мога, брат, отказвам се, не знам кой. Отказваш се, сигурен ли си? Има 91 гол за Атлетико Мадрид. Е, брат, аз вече се сетих кой. Ама ти ми подсказа тежко, ще ям. Торес е? Да, Фернандо Торес е. Ама ти ми подсказа тежко, аз мале, тотално изключих иконите, човек. Той ли, наистина ли изключих иконите? Как може, брат? Аз си мислих, че се сещаш за иконите. Ето, че съм тъп и не познах Торес. Ужас. Ако бях казал Ливърпул, нямаш да стане, защото има повече мачове за Атлетико. Нали те казах? Това си ме удари, човек. Аз ме удари определено. Държава. А, държава Испания. Чай, че аз още мисля чилито. Ай, твоя да не е Фернандо Торес, бе. Торес. Ай, ти... Торес. Защото всички казват на шуто... Знаеш, брат. Ти го правиш бразилец, бе. Да, аз го направих бразилец. За кой отбор? Реал Мадрид. Халя Мадрид! Чакай, трябва да го знам, нали? Халя Мадрид, брат. Знам, че си Барса фен. Как мога да сложиш реал... Предател? Дълга коса ли? Не. Окей. О, може и да си използвам жокера. Това беше последния въпрос. Да. Еми, да, иначе за къде ще го пазиш за вас, не? Ще го задам за последния, знаеш ли? Емилио Бутрагенио. Рау, брат. Знаех си, че е Рау. Така, твоето дясно крило, отбор и държава. ПСЖ, Аржентина. Меси. Ди Мария, Яш. Майко, чакай, честно! Йес! Йес! И без да искам съм го сложил между другото, без да искам съм сложил някой, който също се получи. Човек, тук бях сигурен, викам... Не, много съм тъп. Омага, не мога повярвам, че го сбърка между другото. Мислиш, че сега ще замислиш Ди Мария или Меси и си викам 50 на 50, ама ти направи стреля Меси. Ти направи стреля. Човек, Ди Мария въобще не го борих, че... Въобще забравих за него, сеш се. Йес, малко и ти да ядеш. Какво малко, аз си хапнах стабилно, човек. Мен още ми лети от предишното. Ти си хапна стабилно, е. Аз се наядах, брат. Вечера. Някакво да вечеряш, направо, да. Айде. Или той тук. Мале, добре, че това е последното, човек, защото кумъч ми идва вече. И за мен ще е последно, аз ще го позная, аз няма да ям. За мечтателите ще го позная, за те, които вярват. Държава отбор, брат, веднага искам. Барселона, Португалия. Хо-хо-хо! Играл ли е за най-големия съперник на Барселона? Да. Луис Фиго. Е, да, ти нямаш как да не го познаеш за това. И човек, интересно е, че има почти еднакъв брой мачове за двата отбора. За Барселона. Да, аз си мислих, това е три question, защото го знаем от Реал Мадрид повече, обаче знам, че в Барселона е играл преди това. Да. Аз даже си мислих, че за Реал има повече, ако трябва да съм честен. Да, аз си мислих между другото. Мислих, че е малко повече. Не много, ама със сигурност си мислих, че за Реал ще има повече. И като ми каза Барса, си викам Португалия, чай, тук е три question някакъв. Доста. Мисля, че си получи както Меси, както аз казах, Меси с Ди Мария, брат, беше три. Аз въобще не си замислих за Ди Мария, човек. Аз се замислих. Да. Може да напишете в коментарите за следващия епизод, какво да променим, защото сега виждате почти всеки път. Дойдох тук и те размазах, брат. Размазахта. Да не бе, брат, резултат, аз даже не го знам. Аз не знам резултата точно и затова си мислих, че съм табил. Не, мисля, че аз съм. Не. Вики, помисли пак, виж. Ако познаеш Луиш Фиго, брат, свършва. Кой ги определя тия правила, брат? Напишете в коментарите кой е победил, айде. И също така, палци горе, мощно за следващия епизод. Аз ти мога да повярвам, че познах Луис Фиго наистина. Може да напишете и с кого ще да снимем познание. Гаш ще се скоби, ще направим със сигурност пак епизод. Брат, най-трудното беше защитниците, много гадно беше. О, човек на Барези и Деси, боя се за тук. Да, бе, човек, много гадно беше. Особено на Деси, изобщо не знаех, че е играл в Челси. Не забравяйте, че има видео и в канала на Коби. Или не знам ли ще е качено, когато е качено и това. Може да е малко по-късно, но ще има линк за канала на Коби. Абонирайте се, гледайте там, коментирайте, защото видео там също е много интересно и нестандартно. Няма да е. Даже мисля, че няма сте гледали такова видео. Мисля, че няма такова видео, наистина. Аз както ти казваш, че това си го измислил. Ти мисля, че и аз съм го измислил. Може да го има, може някой да го е направил, но не знам, наистина не знам. Именно това бяхме казали изцяка. Може някой да е измислил нещо подобно, но аз не съм гледал при друг. Така че. Бъдем го, че аз съм го измислил и ти си измислил твоето. Айде, пичове, чао!